Хора, реших да снимам и за Roblox, за това сега вече ще играем. Както виждате, ще играем на килера. И да започваме. Значи, аз трябва да давам нататък. Надявам се да не ме видят. Тук съм под стълбите. О, не, заклещих се, ще ме убият. Бързо. О, не. Сега трябва да търсим помощ. Help me. Help me, please. Те седят до мен. Той килер седи до мен и аз не мога тук да се оправя. Той ще ме спаси, хора. Юху. О, не, умрях. Добре, тази явно няма да гледаме килера. Ще гледаме този, който се опита да ни спаси. Според мен ще стане това, което правя. О, не, убиха го. Значи трябва да отиваме нататък да гледаме. Ей, този. Смешен е. Ще го гледаме. Окей. Интересна игра. Сега ще спаси другия. Бяга. Що не спаси? Мисля, че го спаси много. О, не знам дали да го гледам този зелен. Ще отида нататък. Ето това момченце. Има още 19 секунди, затова трябва да го гледаме още 19 секунди. Казах, че ще снимам и на телефона и други игри ще играя, затова няма да играя само само Toca-Boca, а ще играя и Roblox. Хайде да видим следващия раунд. Окей, килера ме уби, това ми беше ясно. Окей, хайде. Елате, юху. Аз обичам да съм на ресторанта, просто така ми харесва. Както виждате, аз имам хубави брадви и това ме радва. И сега почваме играта. Килер ли съм? Ох, нещо ми бъгна, извинете. Аз съм сингъл. Почваме, окей. Аз съм сингъл. Не знам дали го произнасям правилно сингъл, но мисля, че е правилно. Не извиня, че така се върта. О, не, килера. Бегай са. Добре. Не ме обръщай внимание. Ох, точно ме иззади. О, не, килера. Не ме убивай. Не ме убивай. Избягах му. Хора, избягах му. Гати килера. Значи, сега трябва да търся помощ ли? Аз съм на 10, 9, 8, 7, 6. Окей, не убиха и той убиха. Всичките ще убият. Сега ти тъпото. О, не, ето той ще ни помогне. Бързо. Хей, не ми помогнаха. Ще гледам килера и ще му казвам сигурно къде са хората. След малко мога и да снимам с братовчетка ми. Ние ще говорим от Viber и ще играем на Roblox. Сега ще имам доста такива историйки. Ако искате да довърша миналата история на Toca-Boca, ми напишете в коментарите, искаме да довършиш миналата история на Toca-Boca и аз ще го направя. Добре, свърши раунда. Аз мисля да започнем да играя с братовчетка ми. Ще се върна след малко. Бай!